Здравейте! Казвам се Бранимир Братоев и съм управител на Viacom България. Кои са най-важните неща за вас, когато мислите за следващия си проект, било то в инфраструктурното или гражданско строителство? Дали това е цената, срокът на доставка, използваните материали или пък професионалната консултация и съдействие от експерти при планирането и реализацията на проекта ви? Или възможността за бързо пристъпване към изпълнение? А може би минималното въздействие върху заобикалящата строителната площадка, обекти и населени места, или решението, което ще бъде екологично и природосъобразно. Каквито и да са вашите нужди и изисквания, Viacom България ще бъде до вас от началото до края, съдействайки ви при планирането на проекта и предоставяйки ви правилните решения за постигане на отговорен, дълготраен и устойчив резултат. Тук сме, за да ви помогнем. Свържете се с мен и екипа ми във Viacom България, за да стартираме нашата съвместна работа.